Здравейте, аз съм Христо Велев от Bottleship, един от основателите, заедно с моя партньор Мартин Найденски. Започнахме компанията 2013 година. Аз съм повече от страната на FX, нали, симулации и така нататък. Той е повече от страната на 3D, Lighting и Modeling. И че на времето станахме доста повече хора. Сега в момента сме около 23 човек и правим full service. Тоест, при нас идва режисьор с неговите идеи и с нет материал. И ние дизайнваме и осъществяваме всичко от там нататък. Нали. Има, нали, цялия процес е моделиране, анимация, след симулациите на тия интересни събития и накрая композитинг, който е, нали, там симулираме и осветлението и накрая ги събираме заедно с плейтовете и правим целия шот. Тя винаги историята е цар на всичко. Нали? Тоест ние винаги и разказваме история. Има история, която е голяма, която е разказва целия филм, обаче дори във всеки един отделен шот си има история. Има неща, които ти искаш да фокусираш вниманието, има неща, които искаш да покажеш чисто визуално, да разкажеш това, през което минават персонажите. Нали? Нашата основна работа, като правим визуалните ефекти, нали? И смисъла на тия неща е те да засилят драмата, през която преминават персонажите, за да могат да стигнат до изкуплението, до целта. Така че ние трябва да покажем колко е драматично това, което им се случва. Въобще ние имаме два вида продукции. И два вида шотове. Някои от тях са визуални ефекти плюс заснет материал. Други от тях са само визуални ефекти. Има неща, които не могат да се заснемат. Затова тях направо го правим като анимационен филм на практика. И сега какво се случва на практика при нас? Ние като покажем завършен шот, след него показваме от какво тръгваме. Това е така наречения при нас плейт, т.е. това е заснетия материал. И този заснет материал често е някакви, ако трябва да се смени нещо в заден план, има някакъв зелен екран или нещо такова. Него го използваме, за да може да направим някаква компютърна репрезентация на тази среда, в която е заснето. Разбира се, във всеки случай е различно. В някои случаи имаме нужда да сменим задния план, в други случаи може би трябва да заменим някои крайни гели. Дори нещо, което се отразява в очите му, например. И това нещо е основата на това, което ще направим. След това има някакъв процес на концептуализиране. Рисуваме картинки, нали, обсъждаме надълго, на широко между нас и с режисьора, събираме разни неща от стари филми, гледаме разни такива, които неща се случили в истинския свят, ако има такива. Нали, често нашите неща са, например, комбинации от неща, които са в истинския свят. Всяко едно от тях може да се случи, но те, нали, заедно не се случват. Така и композираме толкова внимателно, че във всеки един кадър вниманието се насочва към правилното място, нещата се движат с някаква готина скорост, има разнообразие между, нали, там големините на различните неща, цветовете са такива, че фокусират върху това, което трябва да, нали, да, на което да се обърне внимание обикновено на персонажите. Всички такива неща се отчитат и това ни е грубия план. След него започваме да правим вече компютърната анимация. Не са още анимирани. Имаме, нали, това, което казваме assets, и това са неща, които са на практика цифрова скулптура. Цифровите модели представляват някаква колекция от точки, между които има някакви триъгълници, те образуват някакви повърхности и, нали, тия повърхности след това се симулира как светлината ги удря и камерата заснема това нещо. На практика симулираме реален свят. И рисуваме по тях пак с процес, който, нали, наподобява пак традиционното рисуване върху неща, как се правят нещата в декорите, в кинодекорите. Но разбира се, нали, имаме си особености, които са при нас там. Количеството сложност и така нататък. Сега напоследък, интересно, че все повече започваме да имаме добри инструменти да го правим процедурно. Тоест, вместо да извършваме всички действия ръчно, знам някакъв алгоритъм, който разказва как точно компютъра да ги направи. След това използваме тия нарисувани неща, за да може да им дефинираме материалите, защото в физическия свят материалите са някакви интересни. Те имат свойства, такива лъскавина, колко се разсеява светлината, когато влезе в някаква материя, колко е грапава и къде точно и такива неща. Използваме това рисуването по тях, за да може да ги дефинираме тия неща. Осветяваме ги по начин пак, който е много сходен с
истинския киносет, като нали си настроиме светлините откъде точно падат. Това е нали извънредно ключово. Каквато и повърхност да си направил и интересен материал, ако светлината не пада по подходящия начин върху нея, тя не може да изглежда хубаво, нали, интересно и убедително и така нататък. След това симулираме някакви неща. Нали, например, тук сега като гледате всички тия шотове в The Wandering Earth, се виждат всичките неща, които падат, които се стъкла се потрушават, нали, от ломки се срутват от сградата, самата сграда се продънва и нали, пада надолу. Това са всъщност неща, които са много внимателно направлявани с физически симулации. Ние използваме различни такива нали, симулации на различни естествени неща, нали, твърди тела, точки, нали, такива като снежинки, вода и така нататък. И ги комбинираме в неща, които да направят някакво нещо, което изглежда сложно и наподобяващо природа. Природата винаги е много сложна и има много взаимоотношения между различните неща, които се случват и ние непрекъснато се опитваме да наподобяваме това, нали, да наподобяваме, пресъздаваме сложността на природа, като, примерно, най-бързо хвърчащите парченца би трябвало да са най-малките. Нали, те, които се удрят в земята най-много, би трябвало да спират най-бързо. И накрая събираме всички тия неща заедно, осветяваме ги и ги рендваме, което въобще ни симулираме камерата, светлината и така нататък и даваме на компютъра да го смята. Това ни е края въобще на 3D процеса. И след това отива нещо към 2D в кавички. Процесът вече, разбира се, се размиват нещата. Нали, там също вече може да се правят 3D неща. Където се събират всичките неща, които сме направили току-що, които описах и се събират заедно с заснетия материал. И тук има, разбира се, един куп нови задачки. Заснетия материал трябва да се направи така, че всичко, което не искаш в него да го има, да го махнеш. Често, примерно да речем, има както в The Wandering Earth, има много неща, които са чисто оборудване на самите актьори, сценично оборудване. Има въжета, с които ги дърпат, за да можете бързо да отхвърчат, нали, ако да речем някаква експлозия ги ударила или ги е нали, духнал някакъв бърз вятър или там, каквото се случва. Това е процес на рисуване кадър по кадър. Да направиш така, че цветово да са в един и същи свят от двете неща, нали, за компютърно генерираното и заснетото. И да ги събереш накрая така, че да се да има максимално убедителна връзка между тях. Пак опира до някакви следа на някакви взаимоотношения. И след това го пращаме към клиента. И процесът е много итеративен. Тоест, ние всеки ден правим нови неща, подобряваме и пращаме към режисьора. И той всеки ден ни казва някакви коментари. Доста често хората, с които работим, не са чак толкова опитни в визуалните ефекти, колкото сме ние, което разбира се напълно нормално, само това ни е работата. И ние имаме възможността всъщност да предлагаме някакви неща. Примерно да речем, режисьор не може да си представи точно как това ще изглежда. И ние много от случаите правим точно така. Измисляме ние всъщност това, което ще се случва. И го предлагаме. И режисьорът казва, да, това ми харесва или това или не ми харесва. В началото на проектите обикновено предлагаме много голям брой и много различни идеи, за да може да създадем някакво пространство, от което режисьорът си избере. Примерно речем нещо, което е повече в тази посока, обаче има и еди кои си неща от еди коя си посока. И така, това е някакъв етап, в който сме много, нали, който е много творчески. И да, след като се минат тия много голям брой такива повторения, в които в началото нещата са доста по-груби, така и бързо се движат, после към края всичко става вече все по-финно и все по-деликатно. И на края на този процес имаме вече готовия филм.